Добре, хайде си. Добре, ама нали друга игра? Да. Да, сега ще видите на какво викаме омлет. Ох, любимата ми игричка, която винаги ме изнервя. Да. Сяна винаги за това избира нея. Защото иска да ме изнервя. Сяна, ти искаш просто да ме изнервяш. Да. Тук може да се спира звука на тази игра? Не. На това викаме омлет. Аз ти бях на главата. Аз влязах. На тази игра може ли да си намалих звука? Айде. Сега, вие вече видяхте на какво викаме омлет. Ето стана омлет, както видяхте. Още от първия път. Нашите места са заети. Има някаква на главата ти. Ето тук още един омлет има. Аре. Тук ми е най-омразната част. Тая част най-много я мразя, защото винаги се заклещвам. Разгелето и тъпото дойде. Превозното... заклещих се, не мога да вляза! Лазгел е. Ние с Яна, като играем на тая игра, винаги се ядосваме. Чакай. И така. Хора, май с Сисито ще си затваряме и ще таковаме. Ще има част трета на друга игра. Чао, хора!